Какво става, приятели? Днеска ще направя трети епизод и първи сезон на чисто новата ми поредица Red Bull 3 в The Ring Gaming. И не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за The Ring Gaming, защото ако стигнем 50 абоната, ще направя втора моя чисто нова поредица. Така че, давайте! Както ви казах в миналия епизод, ще играя 14, 15, 16, 18 и 18 ниво, обаче ако едно ниво доста ме затрудни или две нива, ще трябва да премина на 19, 20, 21 или 22 ниво. И без да губим повече време, нека да започвам с 14 ниво. Така, сега бутаме тази тежка топчица. Дай. Сега се качваме по дървения асансьор. Не, падам, няма да падам. Така. Опа! Успях да взема звездата. Окей. Нагоре. И айде чекпоинта. Извинявайте, приятели, за малко ми изчезна звука. И бам, приятели, успях 14 ниво най-накрая да мина. Нищо, че само една звезда взех, но голяма работа, хора. Първо ще обаче трябва да мина първо през тази топчица. Така. Не знам как се минаваше. Приятели, 15 ниво, за съжаление ще трябва го пропусна и веднага преминавам към 16-то ниво. Смъртоносно. За малко щях да умра. Бързо! Опа, чай тази брадва. Бързо! Yes! Айде. За тия триони трябва много да внимавам. Нищо, че сега умрях. Карай. Дай. Така. Добре, и сега ето тази звездичка да взема и ще финиширам. И бам! 16 ниво, също много лесно го минах. Абе, направо бебешко ниво, хора. И сега преминаваме към 17 ниво. Значи, приятели, щом съм пропуснал едно ниво, това означава, че ще трябва да играя и 19-то ниво, приятели. 19-то ниво. Тук има звезда. И аз се опитам да я взема. Опа, за малко щях да я взема. Не! Нищо, хора. Ей, сега ще се опитам да взема тази звезда. Тази звезда ми е нужна. Не. Айде, хора, още малко ще се помъча. Чакай още малко. Айде. Брат, защо? Явно, че май, приятели, тази звезда ще трябва да я пропусна. Чао, звезда, няма да те взимам, защото си много трудна. Звезда. Опа, обаче тази звезда мисля да я взе. Къде отива количката? Трябваше да се кача на нея. Трябваше да се кача на количката, хора. Ето. И сега бързо. И сега трябва да съм много внимателен. Чакай. Не, сега тук е много трудна част. Минах я за много време. Без една звезда, хора, нищо. Окей. Сега, приятели, преминаваме към 18-то или 19-то ниво. Кое? Я чакайте да видя. Да. Сега, приятели, преминаваме на 18-то ниво. Не. Тук сега дали ще успея с този хеликоптер. Между другото, доста време ми отне това ниво да го мина. Така, айде тази звездичка да я взема. Спри са, хеликоптер, спри! Искам да взема тъпата звезда, спри, тъп хеликоптер.
Чай ти. Не. Абе, вози се, бе. Бах ти тъпотията, хора. Аз ви казвам, хора, възможно е и 18-то ниво, ако много се ядосам. Ще го пропусна. Нагоре. Сега тук някаква ръчка трябва да оправя, така. Дай. Нагоре. Ай ти нагоре! Сега ще се опитам да взема и другата звезда. Не, хора, няма да рискувам. Ще има отгоре шипове. Нагоре. Аре, кацам! Хайде, пристигна. Хай, чао, тъп хеликоптер. Добре, и сега, приятели, играем последно и 19-то ниво и видеото ще приключва. И само така, приятели, че 20-то ниво вече ще се състезавам срещу боса, приятели. О, сега трябва да бягам и от тази гадна топка. О, доста бързо спечели, хора. И очаквайте, приятели, четвъртия епизод, как ще се състезавам срещу боса на тази игра. Момент само да ви покажа. И ето го боса. Ето това е гадният черен бос, който ще трябва да го победя. Приятели, това беше клипчето. Сигурно е доста кратко, но не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за Dream Gaming и утре в Бождар ТВ очаквайте клипче на кучето, част 2. От мене, приятели, чао!